Надявам се на всички вече в България стана ясно, че България няма послушен и зависим президент. Има президент, който смята да спазва Конституцията. А в Конституцията пише, че той е надпартиен, той е независим и е президент на всички българи и на всички партии, които работят в държавата. Марковска първи път вече трябваше да се извадим много изводи. След това се появи втори подобен казус с Гугушева. Време е да разберем колко е важен Конституционният съд. Много е важно да знаем, че избора в Конституционния съд не може да бъде плод на договорки между политически партии. Надявам се от третия път, с цялото уважение на всички политически партии, парламентарно представени и на парламента, да направят една процедура, в която да има няколко достойни кандидатури, които не са плод на политически договорки, а са част от усещането на всички нас, че в Конституционния съд отиват най-достойните и най-моралните. И парламента да вземе едно достойно решение, което да бъде аплодирано от всички български граждани. Убеден съм, от третия път трябва да се справим. Конституционният съд го заслужава. Моите действия по казуса Марковска показаха много ясно, че в България демокрацията е жива. Те показаха, че в България все пак институциите могат да балансират така, че да не се случат големите провали. Избирането на Марковска в Конституционния съд ще бъде един наистина сериозен провал за институциите в България. Аз персонални войни не водя, но имам кауза. Моята кауза е да бъда успешен президент на модерна България. За да бъда успешен, Конституцията трябва да се спазва, правилата трябва да се спазват. А Конституцията казва, че в Конституционния съд трябва да влязат най-добрите. Нещо повече, имам самочувствието да посоча на българските политици, че Конституцията не е просто само правила и тяхното прилагане. Много е важно да има морал. И все по-често с оглед на идващите избори, аз ще се връщам към темата с морала.